И какво става, хора? Сега ще играем тук нормална игра в CSGO. И имам чувство, че ще си още малко ще си такова компютъра. Ще си го тук фрасна, просто откачам на тази игра. Моите няма да е лошо да си намалите слушалките, защото... Да. Просто казвам смисъл, защото ще има баяна така. Викане в клипчето. И да. Айде, почваме. Ама Г, ти се такова базикаш. На някой му дропна. Дайте с две. Добре. И сега просто... Имаше друг клип, обаче YouTube реши, че не, ще забие на 73%. Да, бе. Нормални работи за YouTube, какво да очакваме. Тук къде ще намери такова нещо? Така си решим. 2 часа седи на 73%. Да. Сега ще играм от контртерористите. Аз се отказах от Games Bulgaria, ако някой отново пита. Този канал даже и там, Тоби Кинг. Добре, че е нагрявка. Тоби Кинг БГ, в смисъл, беше тако правил фейк сабскрайбъри. Не бяхме на 100% сигурни. Но личеше и ние имахме 73 абоната. Някакво бързо се дигнаха 97, там станаха 100. И да. И да, това е в смисъл Тоби Кинга, просто пълен жалкар майна. И даже ми се дорога тогава, но както да е, все пак този канал ще го развием, убеден съм. И да. Майко. Само от сега усещам, че ще има доста викане. Прави, много ми е хубав скина. Юзепето ми е много хубав скина, няма що. Бе, не знам как се казвам, но да, съм го оцелял. Майка пичип. Смотрите. Да е бързо. Тая игра трябва да видим. Тук. Не. Майка ти помре. Ядене кога ще дойде слънчице? Ей ся! Добре, ей ся! Какво прави са? Снимам клип! Ей ся! Извиняй! Майка ти мръсна. Бог!